Новата версия на 4M CAD24 е по-мощна и по-бърза от всякога. Вече добре познатия интерфейс на програмата е изключително близък като усещане до това на AutoCAD, като може да разчитате на всички CAD команди и съвременни функции за вашите 2D или 3D чертежи. Лицензите се предлагат като постоянни и няма нужда да плащате годишни абонаменти. Софтуерът е направен така, че да нямате нужда от адаптация или свикване с програмата, ако сте работили на други CAD софтуери до сега. По всяко време може да превключвате менюто на програмата между български и английски език. 4M CAD24 може да се закупи и като мрежов лиценз. 4M CAD разчита всички видове DVG и DXF формати, като също така умело комуникира с Revit файлове, както и голям брой други 3D файлови формати, като IFC, STEP, STL, Aegis и много други. Програмата работи изключително гладко, независимо от сложността и големината на вашите чертежи. 3D визуализацията е на много високо ниво, като лесно можете да работите в 3D среда и да обработвате проектите си. В един чертеж може да импортирате различни видове файлови формати, като ефектът и разпознаването им е впечатляващ. Стандартни команди като Extrude, Subtract, Hatch и други са ви на разположение по всяко време, като може да си персонализирате и клавишните комбинации както желаете и така да оптимизирате значително вашата работа. Също така имате отделен модул за управление на библиотеките, което ви позволява да категоризирате вашите блокове и да имате много лесен достъп до тях. 4M CAD разпознава всички файлове, направени на Revit до 2022 година. В 24-та версия е наблегнато значително много на визуализацията, като имате голям брой вградени библиотеки и може много лесно да превръщате вашите 2D чертежи в 3D. В новата версия има вкаран и модул за геолокация, който комуникира директно с Google Maps и може лесно да намерите съответния терен, като посочите GPS координатите му. Имате и меню за фотореализъм, като може да добавяте фон на вашия чертеж и да слагате различни 3D обекти, като така да предавате по-голям реализъм и ефект на чертежите ви. Може да свалите 30-дневна пълна версия на www.4mcad.bg.